Докато се подготвям за дългата нощ, съм благодарен за огъня, който държи чакалите на разстояние. Огънят не е просто източник на топлина и светлина. Той е символ на устойчивост, инструмент, който ни свързва с нашите първични инстинкти за оцеляване. Само ако бях минал курс за оцеляване и бях научил тези техники по-рано, много предишни нощи в гората щяха да бъдат много по-малко ужасяващи. Сещам се за много мои приятели, които би им било полезно да ги научат. Само да имаше и подходящ курс за оцеляване в България, който да им препоръчам. А сега, готов ли си да завършиш бос ниво 2 и огън и да разбереш за бонус метода, прост начин на стартиране на огън като бос навсякъде, по всяко време и при всякакви условия? Да започваме! Когато във влажни условия събираме дървесина от земята, тя е мокра и не стартира огъня лесно и ще има нужда от допълнителна обработка, което е загуба на време и калории в ситуация на оцеляване. Ето защо търсим сух материал във въздуха. Имаме мъртви, непаднали дървета, които често имат тънки клонки с размер на молив, които са идеални за подпалки и са умрели. Идентифициране на суха мъртва дървесина. Когато търсите суха мъртва дървесина, потърсете дървета или клони, които изглеждат изветрели, крехки и лишени от листа или игли. Това са индикатори, че дървесината е мъртва от известно време и е по-вероятно да е суха и подходяща за запалване на огън. Избор на най-тънките клонки с размер на графит за молив или домолив. Съсредоточете се върху идентифицирането на тънките клонки, приблизително с размер на графит до максимум дебели колкото молив. Тези малки клонки са силно запалени и се запалват бързо, което ги прави отлични за създаване на сноп за разпалване. Тестване на сухота. За да сте сигурни, че клонките са супер сухи, трябва да търсите няколко индикатора. Чупи се. Супер. Чупи се. И се чува шум на пукане. Страхотно. Първо, проверете дали клонките се изчупват лесно при огъване, което показва чупливост и пукат шумно. Второ, търсете светъл цвят вътре в тях и липса на влага на повърхността. Събиране и подготовка на клонките. Внимателно съберете достатъчно количество от тези тънки сухи клонки. Отстранете всички излишни клони или листа, прикрепени към клонките. Счупете ги на по-малки управляеми парчета с дължина около 10 до 15 см, за да улесните запалването на огъня и ги навържете едно за друго, ги пригответе като сноп. Създайте сноп за разпалване, като подредите по-малките парчета клонки в хлабав кръстосан модел. Тази подредба позволява оптимален въздушен поток и запалване при запалване на огъня. Ще демонстрирам. Запалване на снопа за разпалки. Този сноп може да бъде запален директно с кибрид или запалка, ако имате само магнезиева или феропръчка, тогава използвайте пера от сухи клони и стървотини от сух материал, за да стартирате огъня и добавете към тях снопа. След като снопът се запали, постепенно добавете по-големи клонки гориво, за да разпалите устойчив огън. Като идентифицирате и използвате най-тънките клонки с размер на графит до размер на дебелина на молив от мъртва дървесина, можете да съберете супер сух материал за разпалване и да увеличите шансовете си за успешно запален огън дори при трудни и влажни условия. Не забравяйте да дадете приоритет на безопасността и да следвате местните разпоредби и да внимавате за околната среда, когато събирате мъртва или каквато да било дървесина. Нека проучим трите основни метода и размера материал за огън: огниво, подпалки и по-големи дърва. Това са компоненти от решаващо значение за успешното запалване и поддържане на огън. Огниво. Огнивото се отнася до миниатюрни
и малки силно запалими материали, които лесно се запалват от искра. Включва сухи листа, фини дървени стърготини или дори гъбичка чага. Набавянето на това включва намиране на сухи запалими материали в околната среда, като мъртва трева или малки клонки. Подпалки. Подпалките се състоят от малко по-големи клонки с размер на молив или малки клони. Те осигуряват първоначалното гориво за запалване на по-големите парчета дърво. Потърсете сухи тънки клонки от мъртва дървесина, съберете ги директно от правостоящи дърва. По-големи клони или цепеници. По-голямото дърво се отнася до трупи или клони, които поддържат огъня след като е вече установен. Тези парчета трябва постепенно да стават по-големи, за да поддържат стабилно изгаряне. Използвайте 3 вида размери. Снабдете се с по-голяма дървесина, като събирате мъртви или паднали клони, когато са сухи, и ако не са били сухи, тогава ще трябва да ги обработите, както показвам в видеото. Запомнете 3 основни условия за запалване на огън: топлина, въздух и гориво. Топлината може да се генерира чрез триене или инструмент за запалване на огън. Въздухът осигурява кислород за поддържане на горенето, а горивото се отнася до материалите, които горят и поддържат огъня. Като комбинирате ефективно тези 3 елемента, можете да запалите и поддържате успешен огън. Чрез това видео научихте как да идентифицирате и да си набавите необходимите огнеопорни материали, необходимите материали за огън, и сега разбирате и значението на топлината, въздуха и горивото. Овладяването на тези основи ще ви даде възможност да палите огън уверено дори при трудни условия като бос. Чухте ме да споменавам много неща по 3, така че ако още не сте го направили, определено препоръчвам ето това видео тук, което обяснява основните принципи на оцеляването, където споделям тайното правило на 3. Отидете да го проверите веднага.